за последните 24 часа нашият Vol Trading Desk принтира 3 отделни крипто опшън тикетс, не знам какво български, на стойност 80 мм. МММ ще е милиони в момента, нали? Няма пред милиарди. 80 милиона долара national size, такава total сума или по-висок. Та три отделни по 80 милиона. Институциите са тук, нали? И аз това постоянно говоря. От Coinbase виждаш изтегли 5000 биткоина, изтегли 10 000 биткоина. Чек. Чек. Това не са древните рибки като мене, де да купуват по, какво беше там, 0,13 биткоина и тук ги събирам няколко месеца подред, докато ми съберат 0,13 биткоина. Да? Не са древните рибки като мен. Тие да теглят от Coinbase са някакви супер огромни. Да, ако искате да използвате Bonex, може да отидете до клипа, който гледате в момента, скролвате надолу до описанието и там е линк до Bonex, реферален линк, използвате него. Окей. Да. Институциите са тук. Аз капка съмнение нямам в което. Тук са, нищо ни казват, просто хомолкън купуват, познайте що.